И здравейте хора, аз съм Валентин и днес ще започна и моята поредица. Тя ще бъде на PES 2016. Да. Та, как сте разбрали, сега ще разберете, или вече сте разбрали от заглавието на клипа, с кой ще бъде моята поредица. Така, тук първо си пише името и после избираш отбор. Направил съм някои трансфери, смисъл и от най-новите. Не съм направил някои, Те доста интересно ще бъде да играем с Мидълсбъро. В реалния живот те са ми един от любимите отбори. Вчера гледах също Съндърланд, много хубав мач направиха. Да, ето че започваме. Както винаги имаме една оферта за някой футболист. Не. Мисля да го запазя в моя отбор за сега. Та малък оверал, но доста добър. Така, с колко пари разполагаме? С 9 милиона. С 9 милиона разполагаме. Той ще се върна, като съм подбрал футболисти за купуване. Ето отново сме тук. Всъщност, че отбах съм избрал. Дал съм оферта за 5 различни футболиста от Хъл Сити. Смисъл 5 защитника на Хъл Сити. Разбира се, ще взема един. Но просто така да има 5. Не знам. За да може един ако откаже да му взема. Всъщност всички защитници на Хъл Сити ми харесат. Хъл Сити ми харесат с защитниците си. Топа всички приеха. Добре, интересно. Да видим парите. 7, 6, 12, 8. Рип, 12 милиона много. 6, 7, 8. Да, виждате. 6, 7, 8, но пък уверява си казва думата. Колко пари имахме? 9. Супер. Вземам дал съм и Рипчестър и Брус. Така, ще се върна при още такива. Ето ни. Ето, футболиста, който мога да вземем. Еби, Делели и Чолбах. Да се не помпам ли и стримата? Добре, става още по-добър. Нека пък тези пари после ще ги връщаме на борда. Оф, тъп съм, бе. Тъп съм, бе. Та нека да видим на колко минус. Станахме на минус на милиона, супер. Да забравих да кажа, този епизод ще има само един матч, той срещу Хъл Сити. Защото малко се позабавяме с тези трансфери, разбира се, те се бъдат като за резерва. Така, нека видим просто набързо. С какво ще да си изправим склад лист. Ето, че днес имаме матч с Хъл Сити, но следващия епизод просто ще бъдем размазани Арсенал, а след това и Челси. Просто това трябваше да ви го покажа. Пък следващия епизод, с двата мерсисайски отбора. Просто добри, но не са от тези топ отборите. Та, мисля, че този епизод ще бъде малко като за загрявка. Не, няма смисъл с резервните екипи. С оригиналните екипи сме. Та, разбира се, на топ плеер играем почти най-трудната трудност. Почти най-трудната трудност. Какви говоря? Добре дошли на Ривърсайд Стадиум за матчът Мидълсбро Хъл Сити. Може би ще... Всъщност дайте да ги заглушим.
Ето така мисля, че е по-добре. Така ма е по-добре. Та нека започнем. Диаби. Даунинг. Бараган. Елсън. Диаби. Форшал. Рамирес отне. Даунинг. За Бараган. Тук няма ли фаул срещу Антонио Бараган? Не, според съдията. Продължаваме да натискаме, но хълсите се справят. Тя става много опасно. Контратака и хълсите повежда. Виждате какво се получи тук просто. Много злощастен гол. Много злощастен гол. Но за хълсите. Сега ние владеем Рамирес за Негредо. Връща за Рамирес. 1-1. Колко бързо отреагираме на този гол. Мидълсбро изравнява резултата. Каква хубава акция само. И Гастон Рамирес вкарва за 1-1. Много съм болен. Какво щастие от нашите футболисти. Колко бързо реагирахме. Просто след изпълнението на център ние вкарахме. Ето това малко, виждате, хоп, тук премина покрай един футболист. Тук просто много лесно му беше за Негредо. Негредо върна за Рамирес и Рамирес просто нямаше как да пропусне. Много му беше трудно да пропусне. Да. 1-1 на Риверсайд. Сега опасно. Хъл Сити. Никица Елович. И това трябва да е корнер. Колко опасно. Никица Елович. Един от най-добрите. Обръща се. Центрира. Не можахме. Сега обаче Барнаган. Ще пробвам да стрелям с Барнаган. Право в ръцете на Макгрегор. Сега Форшал отнема за Негредо. Негредо пробва удар. Доста повече владеем топката. Имаме 3 удара към вратата, 2 в смисъл 3 удара, 2 във вратата. Те имат 2 и разбира се 1. Сейвс. Макгрегор има една. Та, нека продължим с второто полувреме. И сега опасно! Хъл Сити отново напред в резултата. Колко празни пространства оставяме. Какъв хубав пас. Кой беше това? Само не видях. Кой вкара гола не видях. Сега мисля, че ще разберем. Или няма да изпише. Чакайте да видим кои са нападателите. Ернандес. Абел Ернандес. Мисля, че се казваше. Сега ще отново трябва да изравняваме. Казах ви, тук ще се борим за нашето оцеляване. Не. Това беше тъч. Да. За Бараган. Връща за Даунинг. Сега става опасно, защото Даунинг е бърз. Бърз е Даунинг. Ще центрира за Алваро Негредо. Гастон Рамирес. Диаби. Добре. Първа за Рамирес. Не се получи. Мисля, че да направим смяна. В атака Деле Али. Може би Деле Али да влезе на място. Така и пък хоп, Деле Али. Дай, Деле Али става 79, хоп, точно така. Не. И сега отново Абел Ернандес срещу по-бавния Фриенд.
Френт обаче го по-красиви. По-скоро лесни за тях. О, не! Гол. Не. Ох. Как си спомних, че това е гол. Оф. Да се оплаших. Френт. Какво прави нашия централен защитник толкова напред? Адамах. Ще центрира. За Негредо. Гол! Айде, Алваро Негредо изравнява резултата. Ето, че и на испанския ни нападател бележи. Алваро Негредо изравнява резултата. Доста хубаво. Адамах. Добре игра на Адамах. Виждате. Празно, колко празно пространство имаше пред него. Защото те играят с трима защитници. Празно пространство навлезна вътре. Да, за Негредо. А Негредо много добре знае как се играе с... Хубаво. Сега влиза и Деле Али. Дали ще може да се борим за 3 точки? Деле Али влиза. Изобщо не... Рамирес. Добра игра на Рамирес. Тича, разбира се, какво да прави. Мина между трима. Каква игра на Гастон Рамирес? Индивидуална акция. Но как премина между трима? Вау! Това беше много красиво. С един финт успя да мина между трима футболисти. И сега мисля, че Адамах излиза, да. Човека, който асистира за втория гол, мисля, че е за първия. Деле Али с топката. Бърса и той. Преминава той между... Деле Али. Не можа Деле Али да отбележи и той гол. Сега пак. Добра игра на Френт. Сега. Той вече веднъж да е началото на една атака. Сега колко с празно пространство пред. Автогол и тук мисля, че взимаме 3 точки. Какъв куриозен автогол. Какво се случи тук? Бараган. Колко добро стана на Бараган. И тук изработи гол, виждате. Тръгна за топката, пробва да изчисти. Майко! Колко куриозен гол. Не знам това кое беше, но... Много куриозно. Това куриозна ситуация. И... Да. И може би ще вземем 3 точки в първия си матч. Да, разбира се, на късмет ги взимаме. Тъкно щях да кажа, но ние ги изгубихме. Кой каза, че не сме ги... Кой каза, че сме ги спечелили? Не. Добре. И отново късмет е на наша страна. Ники Цеялович мисля, че е този, който изпусна. Ще трябва да... На кой да подам? Не ми отнемай топката. Добре. Рамирес. Форшоу. Деле Али! Победа от дома. Много смешен гол за победата, но... Какво да се прави? Какъв обрат? Какъв невероятен обрат? И ние печелим. Виждате, владеехме повече топката. Шутваните бяха равни. Мисля на кой беше гола. Алваро Негредо играч на матча. Момо Диаме е влезнал. Мисля, че той си вкара автогол. Плееранг. Не, скор гол. Тук пише. Скор гол. На кой е автогол? Не пише на кой е автогол. Жалко. Та, 3 точки на старта на сезона. Мисля, че това беше. И сме от първите 4. Така че. Печелихме даже пари. Та, това беше от този епизод. Аз бях Валентин. И ако ви е харесал клипа, палец нагоре. Ако искате да наблюдавате клипчета от всички нас, сабскрайбвайте. И ако искате да разпространите канала, шервайте.
Това бях аз и до скоро.